Това предаване се излъчва с помощта на Genesis Nutrition – хранителни добавки от САЩ. Рамко-Фарм се грижи за вашето здраве. Лимоарт – ежедневният лукс. Термомастер – вентилационни и климатични системи. Термомастер – проектиране, доставка и монтаж. Variform USA вече в България. Famous Grouse Scotch Whisky. Бъди известен. Рекламна агенция Емарт. Имам идея. Добре дошли във виртуалния свят на фитнес мафията. Здравейте! Здравейте, аз съм Иван. Аз съм Антон. Вие гледате Фитнес Мания по МСАТ. Днес ще направим една тренировка за крака, защото те са много внушителен мускул и е добре да се напомпат. Много хора ги пренебрегват, но днес гледат изключително смешно, когато са добре развити горе, а краката са им като клечки. Първото упражнение, което ще изпълним е клек с щанга. Понеже нямаме поставки, само ще ви покажем упражнението, без да използваме големи тежести. И ще си вземам само оста. Поставяме на гърба. Разкраче краката са леко по-широки от раменете, гледат навън. Колената трябва да водят посоката на пръстите. Клякаме отдолу, кръстът трябва да е изправен, главата гледа нагоре. Но не трябва да пренебрегвате клякането, понеже то изгражда цялата структура на тялото. Това упражнение е изключително добро за развиване на краката и на на таза. И е базово и винаги се започва с него. Много е добро за жените да го използват също, които искат да направят стегнати дупенца. Сега брат ми ще ви покаже упражнението. Аз упражнението правя с големи тежести долу-горе, но гледам да не правя повече от 10 повторения, защото след това не може амплитудата да се изпълнява правилно и става много травматично след 10-то повторение. А по принцип краката трябва да се правят с повече повторения. Когато използвате машини, правете около 15 повторения, защото съдовият тонус там е по-голям и кръвонапълването става с повече повторения. Добре е да изпълнявате това упражнение с колан, защото кръстът се натоварва изключително много. И ако имате свободни наколенки или нещо от този род, да сложите на колената, понеже при тях напрежението е голямо, ако сложите големи тежести. Тъй като тренирам силов трибой и напрежението в колената е голямо, натоварвам много с големи тежести и се получава наистина голямо напрежение в колената и е добре да се обезопасим така. В момента ние сме боси, но никой не прави, че бос се клека, използвайте подходящи обувки. Когато изпълнявате това упражнение, много хора им се повдигат петите. Ако и при вас е така, отначало е добре да използвате поставки. Сега ще ви покажем. Защото натоварването става много голямо в ахилесовото сухожилие и много лесно може да се контузите. Стъпвате за така върху тях. Самото упражнение може да го направите пирамидално, да качите тежестите. Също ако търсите натоварване повече в предната част на бедрата, отколкото в задната и в таза, може да използвате отново този трик. Или направо да сложите щангата отпред, пред гърди. Може да използвате ето този хват, който го използват щангистите, или ето този, но този е по принцип труден за изпълнение, защото щангата може да ви задуши. Затова ви препоръчвам да използвате този хват. Тренировката за крака е много важна, затова тренирайте и не дейте пренебрегва този мускул. Следващото упражнение, което ще демонстрираме, това е лег преса. При това упражнение много важна е позицията на краката. Когато разкрачът е по-голям, товарим повече вътрешната част на краката. При по-тесен разкрач отива натоварването във външната част на краката. Когато
краката са по-нагоре. Сложим ето така. Хващаме повече задната част на краката и тазът, а когато са по-долу, ето така, натоварването пада повече на горната част на краката. Важно да не се отлепят на петите. Кръста трябва да е стабилен. Спускаме колкото можем. При това упражнение имате много голяма вариативност, затова сами ще прецените какво е положение на краката да използвате. Тук е хубаво да се правят 3 до 4 серии с около от 13 до 15 повторения. Сега я ще пробвам една серия да направя, да се напомпам малко. Добре е да правите повторенията по-бавно, да не се стремите да ги правите за бързина и за да може така да напомпате повече краката и да влезе самото натоварване добре в краката. Сега ще не покажем упражнение за задната част на бедрата. Това е мъртва тяга с опънати крака. Показахме ви подобно упражнение преди 2 дена. Отново хвате леко по-широко крака. Изпълнявам също като мъртва тяга, кръста е изправен, но краката са съвсем леко свети. Трябва да се стремим кръста да е изправен. Пускаме додолу и вдигаме. Не дигам максимално горно положение, за да държа напрежението в задната част на бредата постоянно. Разтягате хубаво додолу и дигате. Сега ще направя една серия. По принцип, като правя това упражнение, слагам и някой трупче, за да може да навеждам повече самото тяло, за да ме опъва малко повече в краката. Но вие преценете как ви е най-добре. Това е последното упражнение за крака за днес, но преди да се разделим, ще ви покажем и някои упражнения за коремна преса. Защото тя прави завършека на цялото тяло. Това упражнение хваща както горната, така и долната част на корема. Натоварва изключително. Може да задържите малко горно положение, ако искате. Правете го така, за да ви е трудно. Както ви е най-трудно, така го правете. А не да се стремите да бързате да го само да се лашкате и просто да не влиза самото натоварване в пресата. Това беше всичко от нас. Аз съм Иван. Аз съм Антон. Предаването е Фитнес Мания. Надяваме се да сме били полезни през тези 4 дена. Продължавайте да тренирате, направете добре тела и ги покажете през лятото. Времето е горещо и затова ние се засилваме към водата, понеже е много горещо, не може да се седи и бързаме.